Разбра, че отдавна искам да си купя везна за кухнята и реши да ми направи този подарък, макар и малко по-рано. Така че реших да го отворим заедно и да видим какво представлява. Чакай. Стандартна весна. Инструкции за употреба. Снабдена с високопроцесен сензор за за осигуряване на висока точност, тара функция автоматично изключване, капацитет от 5 грама до 5000 грама, де факто до 5 кг, деление 1 грам, де факто, че отчита 1 грам много добре, индикатор за претоварване, това не знам какво значи, но явно, като се претовари, ще кажи индикатор за изтощена батерия. ЕО. Бутони. Бутон on off dar. Бутон unit. Долната част на везната. Избор на мер на единица. Така. Ага. Милилитра грам. Оси. Функционирана десетия бутона on off. Дясна се на дисплеята. Включите везната. След 2 секунди ще се покаже 0. Ако поставите съд върху везната на дисплея, ще покажете код от нас съд. Натиснете бутона TAR на дисплея, за да покаже 0, така. Поставите везната на чиста и плоска маса. Максимално тегло на измерване, така, това го разбрахме. Не поставите везната на влажни, топли или студени места. За да осигурите тази везна с висока прецизност, не изпускайте или не удрите. Замърсена по частиция. Този продукт е предназначен за претегляне на хранителни продукти до 5 кг, това колко пъти го казвате. При неточен резултат проверите дали батериите са поставени правилно за повече от... Препоръчително е да отстранявате батериите, ако няма да ползвате везната за повече от 2 седмици. Секунда, че котките решиха отново да правят някакви неща. Точно когато снимам. Така вече може да продължим по-наспокойно. Така, при неточен резултат проверите батериите. Нищо ново под слънцето. Тук ако има на гръцки, на английски. И така, нека да я видим все пак. Что-то.
Ustedes son muertos. Знаете, работи за сега. Много съм доволен. Ще мога вече да си измервам. Казаха, че ти ми я пратят, защото официалния офис е в София. Казаха, че ти ми я пратят по следващата ми поръчка и така, това е следващата ми поръчка, където си поръчах няколко продукта. И съм много ентузиазиран, е чак много не, но съм ентузиазиран да видя как изглежда тази пешична колонка. И реших да споделя този момент с вас. И така, нека да отворим.
За мен. Винаги проверявам дали са запечатани. Не, че е имало случаи, когато не са. Но когато ще бъдат за друг човек, трябва да съм се убедил. Благодаря на хората от офиса, ако някой гледа този клип някога, което съмнявам. Благодаря ви, че сте го опаковали по този начин. Сега нека да го скъсаме. Най-хубавото нещо на един подарък е, че можеш да го скъсаш. Спрях с ножа, че тях да я натраскам. Ако това е колонка, дали? А не, това е кашон, че това е кутийка. Интересно е по кутийката, няма нищо освен това лого. Ако е лого, де? И някакъв номер.
Beleza do Vaselino. Акустическа колонка. Микрофони монтажи. Това е някакъв ход, който не съм сигурен за какво е. Това е за включването MP3. Това е за сменяне. Това се натиска надолу също. Настрани и надолу. И общо взето е това. Има и вход за USB. Тежка е. Пластмаста не е от първото качество, но стабилна. Това е метално. Има лек. Не знам как е матиран. Харесваме отгоре, че има лого и логото е. Това е гумено. Гумено е много приятно на топир. Я вим, ако я включим, какво ще стане. Нищо не стана. Може би трябва да се зареди. Това са опътванията, които ще си спестим за сега. Или да погледнем набързо. Има LED лампа. А, не, че няма батерия, щом LED лампата ни светна. От миналото лято мислих да си купя нещо подобно. Да имам когато ходя на плаж или на излет. И добре, че не си купих. Като цяло се бях доста изненадан. Благодаря на хората от офиса и на главния директор, ако гледа това. Благодаря за решението ми, за решението му да ме наградят с тази награда. Благодаря на вас, които гледахте. Изподелихте този момент с мен, когато реших да видя как изглежда колонката. Надявам се, че ви е харесало. Надявам се да имате един успешен ден или вечер, в зависимост кога гледате това видео. Благодаря ви.